Имах два-три разговора с господин Гигов. Смятам, че се разбрахме за повечето от нещата, които бяха важни за мен да ги чуя. Все пак той е един амбициозен човек и би трябвало да му се отдаде нужното уважение за това, че толкова години се занимава с футбол и си дава лични си средства. Знаете, че имаше и проблеми и с стадиона. Смятам, че те ще бъдат в скоро време оправени. Подадохме си ръка. Смятам, че в Локомотив има много добри футболисти, които те първа ще разгърнат потенциала си. А и местото, което заема в момента Локомотив, не му се полага. Отбор с толкова успехи, един от грандовете в България, просто не му се полага това нещо, не е заслужено. Кое е първото нещо, което искате да промените? Да, просто доста неща трябва да се променят. Може би зимната пауза ще се привлечат доста футболисти. Естествено, това е за сметка на някои, които може би ще трябва да напуснат, но искам да ги видя в тренировки, в игра, в тези мачове, които остават до края на сезона. Дошъл съм тук с моя екип, с който смятам, че може да свършим добра работа. Какво е първото ви впечатление? Знам, че идвате от съблекалнята вътре. Как се чувствате? Казахме си нещата откровено както са. На мен лично не ми харесват нещата, защото в началото на сезона се бяха обявили други цели, които знаете ги, участие в Лига Европа, такива неща, които в момента разбирате, че това не може да се получи. Ние ще се бориме за мястото си в елита. Ще стане трудно, тъй като знаете, че 4 отбора изпадат, но да се надявам, че с хората, които и футболистите, с които разполагаме, ще успеем да излеземе в по-горни позиции. Може ли да обещаете, че отбора няма да отпадне? Естествено, мога да обещая. Аз за това съм дошъл. Аз не искам да изпадам с никой. Още е повече с Локомотив София. Започват? Които вие поискахте така от господин Гилов, като условията? Не, нямаше много условия, които съм поискал аз. Естествено, поисках да се подсили отбора, което е нормално за един нов треньор, който има други виждания. Все пак бившият треньор Тони Велков си имал други виждания, аз имам други виждания, така че в течение на този процес и на времето ще ги уточняваме тези неща, кой ще бъде привлечен, на какви постове естествено. Смятам, че има нужда и във всички линии да се привлечат нови футболисти. И мисля, че ще видите нови лица в зимната подготовка. Появили се вече по-твърдия характер в съблекалнята, така казах господин Гилов вчера, че има нужда от по-твърд характер. Усетиха моя по-твърд тон, така че смятам, че и продукцията, която изнасяха до сега футболистите на Локомотив, в повечето мачове, които съм им гледал, не е задоволително. Те самите го разбират, но за мен мисля, че въпросът е чисто психологически и те трябва да се изчистят от тези неща. И това вече моята роля влиза тук в пълна сила, тъй като аз смятам, че мога да мотивирам този отбор на Локомотив София. Ще бъдат ли отделени достатъчно средства за селекцията, за която говорите? Каза ли ви господин Гигов? Да, обещано ми е. Точно параметрите на бюджета не мога да ви споделя, тъй като си остава тайна. Но смятам, че ще има качествени попълнения. Може ли привържениците на Локомотив да видят резки промени в състава още на първата посреща от това, което ще видят от вас? Ами, какво да ви кажа? Имаме доста контузини, които може би няма да пътуват с нас за Бургас. Общата група, която ще бъде от 17 полевини е останала и двама вратари естествено. Може би няма да има много големи вариации в стартовия състав, но разчитам на задачите, които ще поставя преди матча и това, което ще искам да се изпълни в самия матч, за да може да преминеме много важния етап от тази купа и да чакаме спокойно следващия противник. Всъщност това би е любимия турнир, купата, а след това пък и любимите съперници, Литекс и ЦСКА. Да, разбира се. Любими сами, но за Литекс и ЦСКА ще говорим другата седмица. Имахте лека закачка преди време с феновете на Локомотив. Забравено ли е това и как смятате, че ще ви приемате? Аз смятам, че ще ме приема добре, тъй като съм много откровен човек и прям и каквото вида нередно, знаете, че винаги се изказвам в една или друга посока. Така че нямам никакви проблеми с феновете на Локомотив. Напротив, смятам, че те добре подкрепят своя отбор.
естествено не са толкова много, но то си зависи според резултатите, които има отбор. Аз смятам, че ако направим една, две, три победи, ще дойдат и повече от хора на трибуните. Целта пред вас само оставане в групата ли искате нещо повече да постигнете в близко бъдеще? Все пак знаете, че за победа се взимат три точки. Ако се умееме да изградиме по-боеспособен отбор и колектив, може би другия сезон да бъдем още по-конкурентно способни и да взимаме много повече точки, тъй като де-факто това се иска, да се взимат точки. Не говоря вече тук за начин на игра, за качество на игра, защото е важно да се взимат и да се трупат точки. Един ваш любимец, кавички, от престоя ви в Левски, Мартин Камбуров, е свободен. Аз съм споделил с господин Гигов, че ако може, е добре дошъл на Локомотив София. Той вкара доста голове тук, всичко почти минаваше през него. Смятам, че и той, ако е мотивиран да се върне при нас, ще е добре дошъл. Разговаряхте ли с Тони Велков и имате ли едномислие по спортните въпроси? С Тони Велков ние сме приятели, говориме си нещата, които аз искам да ги разбера. Ги разбирам, питаме се, така че няма никакви проблеми с Тони Велков. Как приемате червения цвят по екипите? Видяхте, че го покрих. Сега съм с черно, съм с екстра. Тая връзка, това ви е третия софийски отбор, който водите. Шанс за голям шлем има ли? Не мисля. Освен ако академик влезе това.